Здравейте, нисходящо движение при евро-долар продължава. Подкрепата 1.0710 беше пробита с лекота миналата седмица и сега на фокус е 1.0460, дъното, което беше достигнато през средата на март. Все по-често се говори за достигане на паритет и дори пробив под него до края на годината дори. Фундамента е силно негативен за еврото. Германските облигации с падеж до 7 години имат отрицателна доходност, а доходността на 15 годишните е 0.15%. При това положение е логично никой да не иска да купува евро. Като сравнение мога да ви дам германския фондов индекс DAX. Той прави все нови върхове. Може би основната причина е фактът, че ЕЦБ печата по 60 милиарда евро всеки месец. А и както казах, доходността на европейските книжа е много ниска и се търсят алтернативни инвестиции в акции, като фактът, че евро-долар прави така сериозно нисходящо движение, а DAX съответно възходящо, показва, че когато се купуват европейски акции, валутния риск се хеджира, което оказва допълнителен натиск върху еврото. При паунд долар положението е почти същото. Валутната двойка е в нисходящ тренд, но поне фундамента не е толкова негативен спрямо паунда. Там по-скоро проблемите идват от приближаващите избори в Англия, като двете основни партии, лейбърската и консервативната, имат така почти еднакви резултати, но има притеснение и в двата случая. Ако лейбъристите победят, има притеснение, че ще забавят намаляването на дефицита, а ако победят консерваторите, има опасност да се проведе референдум за излизане от еврото, от Евросъюза, и тогава може да стане така много интересно в Европа, но предстои да видим. При доларена няма абсолютно никаква промяна. Доходността на 10 годишните щатски облигации се движи около 1.90-1.95, и това може би за мен поне е основният фактор, който определя движенията на йената, докато няма ясен тренд за покачване на доходността на щатските облигации над 2% за 10 годишните, може би тук ще продължи консолидацията. Акциите в щатите, за разлика от тези в Германия, поскъпват, но не с такива темпове, и както виждате, тук нямаме нов максимум на възходящия тренд. Миналата седмица Alcoa публикуваха първи финансовите си резултати, но тази седмица повече компании ще ги публикуват. Сред тях са банките JP Morgan, Wells Fargo, Citibank, Goldman Sachs, American Express. Освен това ще публикуват резултати и големи компании като Johnson & Johnson, Intel, Philip Morris и General Electric. Така че тази седмица сезона на финансовите резултати започва така да набира скорост и това ще оказва влияние върху цените на акциите и върху фондовите индекси съответно. Тъй като отношението цена-печалба на повечето компании на индексите е много високо, се очаква да се види сега дали реалните резултати на компаниите ще оправдаят това отношение, и ако излязат по-лоши от очакванията, може да видим тук сериозна корекция поне при щатските акции. Петрола, там няма никаква промяна, все още се консолидира голямото пропадане. Очевидно намери някакви равновесни нива между 45-55 долара за барел. Явно трябват някакви по-сериозни новини, за да има някакво насочено ценово движение. През следващата седмица, т.е. тази седмица вече, има така доста интересни данни и събития. Вторник ще бъдат
публикувани данните за индекса на потребителските цени в Англия, както и за продажбите на дребно в щатите. Сряда е по-интересен ден. В него две централни банки ще имат заседания. Едната е Европейската централна банка. Не се учудвайте, който е свикнал заседанията на Централната банка на еврозоната да бъдат всеки първи четвъртък в месеца, вече трябва да провери новата схема. Те ще бъдат на месец и половина и следващото е в сряда. Аз поне не очаквам нещо съществено важно да бъде обявено. Вероятно, може би ще има въпроси по време на пресконференцията на Марио Драги за това как е минал първия месец от програмата за купуване на книжа, но нови мерки няма как да бъдат обявени, поне за сега. В същия ден ще научим и какво е решението на Канадската централна банка. В четвъртък са данните за безработицата на Австралия. Това може да окаже влияние върху австралийския долар, който, както и всички останали валути, поевтинява спрямо щатския. Виждате, че тук ключово ниво е 0,75-30-35. При пробив на това ниво се възобновява нисходящия тренд и ще приключи консолидацията, която започна в началото на февруари някъде. Тогава започва и заседание на G20. Очаква се да бъдат изразени притеснения за щатската и китайската икономика този път. Нали, няма да е за европейската най-вероятно, тъй като там договоре така се стабилизираха нещата поне за момента. В петък са данните за безработицата в Англия, както и за инфлацията и продажбите на дребно в Канада. Така че предстои ни интересна седмица, както казах, да видим какво ще се случи. Благодаря за вниманието.